Пламъците тръгнали от електрическо табло на вторият етаж на сградата и задимили помещенията. При пристигане на място се завари задимени помещения в община Велико Търново и причината за което е рутинна подмяна на електромерите. Извършихме бърза евакуация благодарение на служителите на община Велико Търново. Служителите на енергото са тук. След дигане на дима ще видят точно какво е поражението в електрическата инсталация. След като се дигне, разнесе дима, ще пуснем хора, които да изключат всички компютри, изобщо всички уреди от енергомрежата, за да може да влезат екипите на енергото и да почнат да работят под таблото. Най-вероятно в понеделник. Така няма да прибързваме, защото, нали знаете, с ток, когато се работи, нещата са доста по-сложни. Пострадалите са в стабилно състояние, съобщиха от областната болница.